Добър вечер! Това са новините от Петрич Сандански на телевизия Запад в четвъртък, 18 юли. Какво следва в днешната емисия, вижте сега! Днес се проведе редовно заседание на Общински съвет Петрич. Две произшествия възникнали на територията на общините Петрич и Сандански за последното денонощие. Яне Петков, амфибията, има амбицията да постави нов рекорд за възможно най-бързо изплуване на повърхността на водата при завързани ръце и тежести на тялото. Около 100 ловци ще бъдат изключени, ако не подновят ловните си такси. Интервю със секретаря на ловно-рибарско дружество Петрич Георги Клонтов. Земеделска професионална гимназия Климент Емирязев продължава с активното си участие в проектите на програмата Еразъм Плюс. Село Илинденци се подготвя за своя ежегоден народен събор. Отпадна от дневен ред предложението, свързано с изграждането на фотоволтаичен парк на село Каврикирово. В залата дойдоха жители на селото, които изразиха категоричното си несъгласие с инвестиционното намерение. Остана за гласуване промяната в таксите и абонаментите за паркиране в синя зона. На предното заседание на Общински съвет Петрич днес две от предложенията – промените в цените за почасово паркиране и месечен абонамент за синя зона, както и инвестиционното намерение за фотоволтаична централа на село Каврикирово, станаха причина за присъствие в залата и на граждани. По отношение на село Каврикирово стана известно, че собственикът на имотите над селото отменя принципното си съгласие за фотоволтаиците върху земята, която е държавна. Така отпадна от дневен ред и предложението за решение на съветниците относно продължаване на тази процедура. От трибуната се изказа представител на жителите на село Каврикирово, за да потвърди категоричното несъгласие огромната площ от над 900 декара да бъде за фотоволтаици. Внесена беше и подписка, подкрепена от 700 души. Нашите опасения са такива. След като се изреже и малкото останало гора, храсти и така нататък, всичките фотоволтаици са насочени на юг. Това ни е ясно на всички. Селото е на юг от фотоволтаиците. При един дъжд, малко по-силен, се случва следното. Деретата, които не са идвали, хората от Каврикирово знаят кои са те, които не са идвали с години, ще идват и ще стане страшно. Нашия апел е към всички вас, към общината, към кмет, към общинските съветници. Моля, не допускайте да се случи това. Обричате едно село на смърт. Това е положението. Превръщаме се в пустиня. Благодаря ви. По отношение на синя зона също имаше продължителни дебати с основен въпрос към кметска администрация. Какво налага увеличението при условие, че разчетите показват печалба? Предложенията, които промениха първоначалният вариант, бяха: в събота ще има платено паркиране, но от 9 до 15 часа, и то не за цялата, а само за половината паркоместа, най-червената зона. Месечният абонамент ще бъде 60 лева, а не 80, и по улица Цар Борис III от кръговото при общината до пресечката с улица Цар Самуил ще бъде обозначена в съботен ден за паркиране на автобус с туристи. 150 лева ще е абонаментът за месец на автобуси. 1,50 ще струва паркирането вече за 1 час. 1/3 от местата на долния болничен паркинг ще бъдат безплатни за първите 2 часа, а не целия паркинг. Ето и част от аргументите за и против промените на цените за платеното паркиране в Петрич. Целта на синята зона никога не е била да община Петрич да реализира печалби. Целта на синята зона никога не е била да пълни бюджета на общината. Целта е била да се въвежда ред. Аз харесвам синята зона, благодарение на нея има ред в централната градска част на града ни. Затова до някъде за събота, до някъде за паркинга на болницата, бих могъл да бъда убеден, че има някакъв смисъл. Но за това повишаване, което според мен не трябва да се казва с 50 стотинки. Така 50 стотинки звучи много малко, но реалността е, че се повишават цените с 50%. 50% според мен е много. Примерите, които ги има и в медийното пространство, че даже ще се стигне до постепенно ограничаване и въвеждане на червени зони в центровете на града, където наистина целият трафик трябва да бъде изкаран рано или късно. При застрояване, при населване, прекалена мобилност. Не е това, което се търси, и трябва да се върви вече към различни перспективи. Това е първа стъпка. Това ограничаване в съботния ден. И то в рамките на няколко часа, и то в рамките на
38% до 40% от местата на синя зона като цяло. Той за тези 50 стотинки, къде много се изговориха, аз в момента се чуда как да подкрепя предложението, защото с половината съм съгласен, с половината не съм. За тези 50 стотинки съм напълно за. Не може да караш кола от 100 000 лева, да го спираш пред кафето, да изхарчиш 20-30 лева в кафето, да изпушиш една кутия цигари от 7 лева и да говориш за 50 стотинки, че трябва да дойдеш с джипа и да те гледат там, че имаш хубава кола. Напълно обосновано е увеличението от 50 стотинки за час, което е. За да може да направим една равна сметка на следващото 3 месече и да видим дали действително е на плюс или едва му успява да се му издържа. Резултата от работа на синия зона е не само да събира, да калкулира суми пари от паркиране, а и да урегулира движението и пътния трафик в Петрич. Синя зона се самоиздържа и това не са наши думи, а са думи на господин Стойков, Кирил Стойков в комисията по бюджет и финанси. След като се самоиздържа, няма обосновка защо да запознаете жителите, гражданите на община Петрич. Защо вдигате тази такса? Ще се генерират едни високи суми, защото за предходната година, по думи на господин Коларов, 328 000 лева са приходите от синя зона. Като се увеличат приходите с 50%, а реално с около 150-60 000 лева се увеличават приходите в синя зона. Ако бюджета на общината е по-голям, без значение откъде са дошли тези пари, след решение на общински съвет и предложение от общинска администрация, тези пари се разходват. Дай Боже, синя зона да генерира за 2024 година 200, 300, 400 хиляди лева печалба. В комисиите, тъй като тази точка беше разгледана във всяка една комисия, имаше различни предложения. Предложението, което беше на нашата група, беше да се мисли вариант за идеен проект, за проектиране и за осъществяване след време на буферен паркинг. Приета беше актуализацията на поименният капиталов списък за тази година. Отново продължителни дебати се проводиха и тази точка. Обяснено от кмета беше, че няма да се загубят средствата за физкултурни салони към училищата в двете села Коларово и Каврекирово. В минутите за питания към кмета бяха поставени въпроси, свързани с обявени обществени поръчки, изпълнение на обекти, както и сроковете по тях. Допълнително се насочи внимание към нерегламентираните сметища, тяхното почистване и разходът, който се прави. Дали е на практика или само на лист фигурират почистени такива. За синя зона от записали се граждани също имаше с акцент, че някои от местата са пък на метри от пешеходни пътеки. Бюлетина на прес-центъра на полицията за възникналите произшествия на територията на областна дирекция на МВР Благоевград се съобщава за две произшествия, възникнали на териториите на общините Петрич и Сандански. Ето и подробностите. Вчера в хода на проведена полицейска операция по линия на противодействие на оглеждането и разпространението на наркотични вещества от полицейски служители на районно управление Сандански е открита нива с засадени около 170 канабисови растения и е задържан 66-годишен мъж от село Лешница, община Сандански. Растенията, чието общо тегло е около 132,6 кг, били засадени в обособена нива в местността Желава, землище на село Кашина, на община Сандански, а мъжът е задържан в момент, в който ги полива. За случая е уведомена компетентната прокуратура и е образувано досъдебно производство за извършено престъпление по член 354б, алинея 1 от наказателния кодекс. Работата по случая продължава. Полицията в Петрич пък работи по случай от село Марикостиново. Там на 17 юли 2024 година на телефон 112 е получено съобщение от жител на село Марикостиново, община Петрич, че в местността Колчев Рид, землище на село Марикостиново, е изхвърлена отрова, от която яли част от овцете, които пасе, като 6 от тях са били отровени. От пристигналите на място полицейски служители на мястото са установени купчини с изхвърлено вещество и в близост до тях са открити 4 трупа на овце. Взети са проби за изследвания от купчините с веществото и мъртвите животни. За случая е уведомена компетентната прокуратура и образувано досъдебно производство, като работата и по този случай продължава.
Яне Петков, по-известен като човекът амфибия, се подготвя за поставянето на нов световен рекорд. От няколко месеца той е фокусиран основно върху подготовката за новото предизвикателство, което е поставил пред себе си. А какво е то, вижте в репортажа. Яне Петков, човекът амфибия, ще направи опит за поставяне на нов рекорд на Гинес. Този път той няма да плува, а ще трябва да се освободи от чувал, който ще бъде вързан с ластици за тялото му, докато на ръцете си има белезници и на тялото му има тежест от 5 кг. Вече месеци наред амфибията се подготвя за новото си предизвикателство, като набляга най-вече на задържането на въздуха си под вода. Казва, че не се страхува за живота си, защото вярва на издръжливостта на тялото си и силата на мисълта, която ще му помогне във всяка ситуация. Отивам на дъното и трябва да се освобода от белезниците без ключ, за да мога да се освобода от тежестта и от ципа на... Дай, сложи. Сложи, бе, да дигни. Това нещо ще представлява. Късия колон, дългия, ако е дългия, да се слага горе, направо. Така екипиран Яне Петков ще трябва да се освободи от тежеста, белезниците и екипировката си, за да изплува на повърхността на водата. Казват, че отдавна иска да предизвика себе си по този начин. Това е по сложност, не е правено до сега в света. Хари Худини го е правил преди 100 години, но във вана. Това нещо, сега, като бъда пуснат в Охридското езеро, от тежеста отивам на дъното. Ключ няма да имам. Фактически аз трябва да се освобода от белезниците, за да мога да се освобода от тежеста, да се освобода от ремъците и ципа на чувала и да изплувам. Сам. Кога ще се случи това? Къде? Значи всичко това ще бъде на 26-ти в залата на Червения кръст в Охрид, ще изнесе една беседа за силата на мисълта, за въобще здравословен начин на живот. И на 27-ми към обяд ме пускат в студените води на Охридското езеро. Това ще бъде на 27-ми, около обяд. Как върви подготовката ви до този момент? Подлично. По-добре и по-добре. Вече уверен съм, че ще успея. Не се ли притеснявате за живота си? Всичко е предвидено. Имам екип. Няма проблем за живота. Целта е да не се... Спасителна екип да не се намесва. Сигурен съм, че ще успея. Казвате силата на мисълта. Смятате ли, че тя може да ви помогне да излезете? Тя винаги помага, не само на мене. На всеки един човек стига да знае да използва. При мене използвам и енергия прана при дишането. Това дава една голема издръжливост на тялото. И след като тренирам и задържане на въздуха, вече това не е проблем да го направя като сложност. Яне Петков успя да постави нов световен рекорд през 2018 година в Охридското езеро, където плува 3380 метра с завързани крайници. Казва, че с трудностите душата еволюира, затова поставя пред себе си винаги толкова големи предизвикателства. Ще бъдат изключени ловците, които не са подновявали ловните си билети, ако не го направят до началото на новия ловен сезон. Те са около 100, казаха от ловно-рибарско дружество Петрич. Секретарят Георги Клонтов призовава ловците да помагат на терен при потушаването на пожарите в горските райони. На вниманието на членовете на ловното дружество в Петрич, секретарият Георги Клонтов постави въпроса за пропуснатите заверки и плащане на ловните билети, което ще стане причина за решение на управителния съвет за изключването на тези ловци. Между 100 и 110 са ловците, които рискуват да излязат от редиците на дружеството още преди началото на новия ловен сезон през месец август поради тази причина. Тази година ловният сезон ще се открие на 10 август.
Ние допълнително ще получиме заповед, там ще сведеме указания за откриването на ловния сезон. Така искам тези ловци, които слушат, така и гледат кабелната телевизия, имаме хора, не си са плащали ловните билети по 2, по 3, по 4 години. Сега почваме една процедура по изключване от Съюза на ловците и риболовците, защото те де-факто само тежат на дружеството, а не допринасят с нищо за неговото развитие, така че по решение на управителния съвет, кой за колко години не си платил, ако иска да е ловец, трябва да дойде да си плати всичките години, ако не, се разделяме като ловци с него. И друго, което искам да кажа, сега правим опит да сформираме курс за подборен отстрел на ловци, за придобиване право на резно оръжие карабини, така че в разстояние до края на август записваме желаещите, цената е 500 лева, може да участват ловци от други сдружения, независимо дали са от Благоевградска област или от други места. Във връзка с пожароопасният сезон, призиват и на Петричкото ловно дружество членовете да се включват при необходимост на терен за помощ при гасенето на пожари в горските територии. Вследствие на високите температури възникват много пожари и апелирам към нашите съюзни членове, като отиват да подхранват и се срещат с хора по планината, туристи, било то други, да ги предупреждават да не палят огньове на нерегламентирани места и да внимават да не предизвикат някой пожар, защото отива цялата гора. Е, тук на Гега този пожар нанесе много щети. И друго, което апелирам, да се включват в гасенето, защото има отзивчиви ловци, обаче има някой, като му кажеш, той въобще не те отразява да отива да помага. Имало си институции, друго, трето. И така че молбата ми е като, ако не помагат, поне като видят, че некъде има, да сигнализират на време. Нека всички бъдем отговорни да не палим огън на открито при това продължително засушаване и трайно високи температури. Последният пожар е от снощи в района на Параклиса, Свети Свети Константин и Елена, над село Първомай. 15 ученици от Земеделска професионална гимназия Климент и Мирязев, град Сандански, от специалностите Организатор интернет-приложение и специалност Електронна търговия, са взели участие в последната мобилност по акредитиран проект на програмата Еразъм Плюс. Заедно с тях са пътували и двама учители, а всички са получили сертификати Европас Мобилити за успешната си практика в Германия. Ученици и учители от Земеделска професионална гимназия Климент и Мирязев, град Сандански, са взели участие в акредитиран проект, финансиран от програмата Еразъм Плюс на Европейския съюз, КД1 – образователна мобилност на граждани, сектор професионално образование и обучение. Аз бих искала да кажа също така, че това беше последната мобилност, шестата мобилност, която проведохме по нашия проект, който започна миналата година. И тази година приключва. С групата ученици бяхме в Германия, както казахте, в град Кемниц. Те имаха възможността да проведат своята практика в рамките на 2 седмици. По-подробно ще разкажат двете ученички за своята практика. А освен тази група, която имахме сега, също така имаше още други 5 мобилности. Мобилностите по този проект са били общо 6, като са започнали още през месец ноември миналата година. Ученици и учители са имали възможността да посетят 3 пъти Германия и поведнъж Естония и Испания, където учениците са провеждали своята практика, а учителите са имали допълнителни обучения. Този проект предлага големи възможности както за учениците, така и за учителите. Сега бяхме с 15 ученици от професия от специалността електронна търговия, 15 ученици и 2 ръководители.
Тези проекти по Еразъм, с които ние работим, нашата земеделска гимназия работим и всяка година много голям брой ученици и учители посещават, дават възможност да повишим професионалната си квалификация. Това се отнася както за учениците, така и за нас учителите. Получаваме също така документ европейски, казва се Европас Мобилити, който ни дава възможност най-вече и на учениците, защото те са бъдещата работна сила на България, им дава по-добра позиция на пазара на труда. Така че ние сме много доволни и учениците също са много доволни, че притежават един такъв документ. С изключително добри впечатления са останали от включването си в проекта ученичките Мария Маркова и Диана Дамянова от 11-ти Б клас специалност електронна търговия. Ето какво казаха те пред нас. Нашето пътуване наистина беше пълно с много емоции и интересни кадри. Ние започнахме нашата мобилност с една симулационна игра, която се базира на притежаването на бизнес за производството на принтери. Бяхме разпределени на 4 екипа и изиграхме 6 от 8-те периода. След края на всеки период ние отчитахме дейността си, като разглеждахме данните в диаграми на всяка една от фирмите. Също така, след приключването на всичките 6-те периода, ние презентирахме нашите имена, лога и девизи на всичките фирми и също така избрахме 4 от 6-те периода, за да презентираме нашите данни. Но тази игра най-вече ни научи на екипната ни работа, как да се съобразяваме с удовлетворението и квалификацията на самия ни персонал, екологията, маркетинга. Наистина много важни фактори за поддържането на един бизнес на пазара и тази игра наистина ще остане в нашите съзнания за много дълго време. Как премина практиката? След симулационната игра в програмата ни бяха включени посещението на Държавният архив на област Саксония, също така и Deutsche Bundesbank, в която се проведе семинар за разпознаването на фалшивите пари. Освен това участвахме и в още 2 семинара, първият от които беше за изчислението на работната заплата в Германия, а следващият – изготвяне на трудова препоръка, отново типична за Германия. През свободното си време учениците са имали възможността да посетят Лайпциг и Дрезден и са се запознали с историята, архитектурата и изкуството на Германия. Проектът приключва през месец септември. Три дни ще се проведе Народния събор, който всяка година организират община Струмяни и кметство Илинденци по повод Илинденско-Преображенското въстание. Датите са 26, 27 и 28 юли, като най-богата ще бъде програмата в събота, където специален гост ще бъде и Теди Еротеева. Следващата седмица ще се проведе традиционният за село Илинденци народен събор, отбелязващ годишнините от Илинденско-Преображенското въстание. Каква ще бъде тази годишната програма? Чуйте от кмета на селото Бойко Ибрашимов. Тази година програмата започваме от петък по принцип с музика, оркестър, който ще свири. По принцип е така, в събота имаме програма с участието на деца, самодейци от Илинденци, от Микрило. Имаме изпълнител, гост-изпълнител Теди Еротеева, ще изпълнява, имаме оркестър, имаме заряд, доста, програмата е доста разнообразна, мисля, че ще им хареса на хората. Три дни ще бъде? Да, в неделя имаме пехливански борби, които всяка година се правят и тази година също ще се правят борбите, те са от 11 часа, вечерта също пак имаме оркестър, който свири, така. Очаквате ли официални гости да присъстват на събитието? Ами официални гости, кметовете, къде сме поканили, по принцип така. Тая година като за първа година кмет пак, нали, за трети мандат, но първа година след почивката. Не сме с кмета да сме коментирали, само кметовете така да го направим. За вече за напред, живи и здрави, може би ще бъде по-мащабно. Традиция тук в селото да се отбелязва така това въстание. Има ли хора, които идват специално по този повод тук? Специално мога да кажа, че хората, които работещите хора, които работят в чужбина, по принцип си плануват почивките, отпуските си ги плануват точно за събора, август месец или края на юли, как идва събора. И по принцип те се събират, селото се напълва.
Още след преименуването на селото от Горна Белица в Илинденци започва отбелязването на въстанието. По спомени на кмета Бойко Ибрашимов, традицията се пази още от 50-те години на миналия век. Остана да видите и прогнозата за времето. Петък през деня времето ще бъде слънчево с развитие на купеста облачност. На отделни места в Западна България ще превали и прегърми, като са възможни и локални градушки. Ще духа слаб до умерен североизточен вятър. Дневните температури слабо ще се понижат спрямо днешните и ще бъдат от 34 до 38 градуса. В събота, около и след обяд ще се развива купесто-дъждовна облачност и на много места в страната ще превали и прегърми. Отново ще има и условия за локални градушки. Атмосферното налягане ще бъде малко по-високо от средното за месеца. Дневните температури ще достигнат от 32 до 37 градуса, в местата с по-интензивни явления малко по-ниски. В неделя времето пак ще бъде частично нестабилно, но превалявания и гръмотевици ще има на по-малко места, главно около Стара планина. Максималните температури ще се понижат още малко и ще бъдат от 30 до 35 градуса в повечето места. В понеделник краткотрайни превалявания ще има на отделни места в Източна България, а в Родопите ще бъдат по-интензивни и с градушки. Дневните температури ще бъдат от 31 до 36 градуса. Това беше всичко от днешната емисия. Очаквайте ни отново утре. Спокойна нощ от нашия екип!